Днес тръгнах на курс, всичко беше нормално, както обикновено. Стигнах на товарния адрес, паркирах камиона на рампата и зачаках да ме натоварят. След малко обаче дойде един камион, управляван от младеж на видима възраст около 22-23 години, който явно беше новобранец и се опитваше да паркира. След известна доза неуспешни маневри видях, че не му се получава и вече почва да се изнервя. Получи се и опашка зад него. Слязох, отидох при него и му казах: спокойно, колега, всички сме били на твое място, давай смело назад, аз ще ти помогна. Започнах да му давам знаци и да го насочвам и за около минута успя да паркира. Човекът беше супер благодарен, а аз си помислех колко малко му трябва всъщност на човек, за да си върне увереността. Защо ти разказвам тази история? Ако видиш някой новобранец на пътя, не се ядосвай, не му се присмивай. Спомни си, че и ти си тръгнал от нулата. Когато го снимаш, за да го злепоставиш в социалните мрежи, всъщност злепоставяш себе си, защото никой не се е родил научен. Много хора се самозабравиха. Напиши ми, ти помагаш ли в такава ситуация. Нека сте живи и здрави, пазете се и бъдете по-човечни.